И така, уважаеми зрители, започнахме си разговора тук с моите гости. Калина Крумова, Людмил Илиев, колега от Вестник Сега. Радвам се да ви видя. Добре сте ни дошли. Добре, заварях. Заговорихме се за различните варианти и ви попитах всъщност какво се задава. Предсрочни избори или ротация, която да се случи, възможност някакво закъснение. Ще се разберат ли на практика тези некоалиционни партньори, които ние журналистите, или поне аз лично, винаги натърсвам, че те си отсякъде партньори и няма нужда да повтарят постоянно, че са не партньори, защото са партньори в крайна сметка, дали има споразумение или не, няма никакво значение. Мисля, че все пак има значение дали има споразумение, защото в този момент ние бяхме в една много волатилна ситуация, почти непрекъснато, именно защото нямаше никакво споразумение, което да каже кой какъв е в това управление, какво получава от него и какви са му целите. За това, да, но като партньори, те са си били партньори до ден днешен в това да има правителство, да има мнозинство, дори и ДПС са били част от това мнозинство. Едно е да се казват тези неща с половиността и съвсем друго е те да се разпишат по някакъв конкретен начин, който не само да уточни, както казах, кой какъв е, но все пак и да не внесе една стабилност в тази политическа ситуация, каквато ние в момента нямаме. И то вече толкова месеци, защото, както виждаме, всичко се случва с едни договорки някъде между неколцина партийни лидери, които взимат решения не публично, по начин, който ние не можем да разберем как се случват, и просто ги спускат на публиката, а междувременно текат някакви кризи, които само създават ново и ново политическо напрежение. Една коалиция, която фактически отразява действителното състояние на нещата, както казахте, ще бъде полезна в това, че ще стабилизира тази ситуация. И най-накрая ще премахне това напрежение. Калина, какво мислиш ти? Като говорим за полезност, ще взема така повод от думите. Като говорим за полезност, аз си мисля, че ще бъде много полезно управляващите ни да се научат да си говорят малко повече помежду си, малко по-малко през медиите. Защото това, което наблюдаваме още от самото начало на съставянето на този кабинет, е, че те много обичат основно да се плашат, да се заплашват, да се коментират и да си прехвърлят реплики през медиите, което, ако ставаше дума за прозрачност, щеше да бъде чудесно, но не смятам, че би следвало да бъде основен комуникационен канал между управляващите на първо място. На второ място, за мен като гражданин и гласоподавател е изключително обидно да смятам, че бъдещето на страната е заложено и оставено в последните три дни преди ротацията. Съгласете се, не изглежда много държавнически. Едни споразумения, меморандуми, както и да искаме да ги наричаме тези документи за съвместно управление или пък не управление, понеже те обичат нето да го слагаме пред всичко, да се оставят за последните 3 дни, 6, 7, 8 март, 9 март. Извинявайте, но ако ние в последните 3 дни разбираме дали ще има държава или няма да има държава, това означава, че много неща не са наред в България. Съгласен ли си тук? Да, бих казал да. Тук е много важно да не забравяме, че ние в момента имаме съгласие между основните политически сили за най-важния човек в това правителство, за министър-председателя. Оттам нататък всичко останало е въпрос на договорка, което, както видяхме, те добре се справят. Къде е проблема обаче? Защо сега възниква този проблем? Извинявай, че те прекъсвам. Всичко тръгна на практика от този меморандум и реакцията на Движението за права и свободи? Всичко се върти около назначенията в регулаторните органи. Което за мен е просто фрапиращо от гледна точка на това, че не е задачата на правителството да се занимава с такива неща. Правителството трябва да управлява вътрешната и външната политика на държавата. Тези назначения, както вече видяхме многократно, са въпрос на една политическа сделка, която отгоре на всичко се случва не публично. От тази гледна точка аз не виждам причина ние да продължаваме по този начин. Коалицията, както казах, по някакъв начин ще стабилизира това положение, ще каже кой какъв е в това управление, кой какви министри назначава, кой какви цели преследва. Аз изпомням точно, идвайки към студиото си, мислих, че точно при предишното ми гостуване тук в това студио, заедно с Сибила Григорова, коментирахме регулаторите. И това беше през месец януари. Тоест два месеца това се оказа малко ли много ябълка на раздора и аз съм съгласна, че тук става въпрос за договорки, които въобще не стават ясни на широката общественост и на медиите, но това са едни регулатори, които са
така доста сериозни по своето същество от една страна. От друга страна има нещо друго, което най-вероятно и социолозите могат да документират, така да се каже. Живеем в демократична държава. Заплахата с избори не мисля, че е най-доброто и не мисля, че би повишила избирателната активност. Защото малко или много, ако трябва да бъдем честни, в момента управляващите имат своя комфорт, тъй като това празно пространство, за което говорим, този висок процент на избирателна активност, която е неосъществена, едни хора, които трябва да бъдат спечелени за кауза, а не като гласоподаватели, защото за мен второто е малко обидно, това пространство все още не е запълнено. И малко ли много управляващите имат комфорта да не се чувстват застрашени, че нещо различно от сега предлаганото може да се случи. Защото това, което те индиректно, а някои от тях и директно казват на публиката през медиите, добре, ще отидем на избори, какво ще получим още от същото, само че ще дадем едни много пари за избори, за да видите, че пак ще продължим така. Тоест, за мен тук въпросителната е кога ще се появи интересен нов политически субект, защото те се появяват, няма какво да се лъжем, но въпросът е такъв, който малко или много да ги стресне да се мобилизират, защото и при двете партии има отлив по една или друга причина заради тази некоалиция, но те имат комфорта да не се чувстват заплашени, защото това, което е в момента, най-вероятно ще се повтори и няма причина да има някаква разлика. А виждате ли на хоризонта наистина потенциал в един или друг кръг, обществено-политически, който да излезе с такъв политически нов субект? Аз тук ще си позволя да не се съглася с колегата. Аз не мисля, че България има нужда от каквито и да било нови политически партии. Потресаващо ниската избирателна активност през последните няколко години показва недвусмислено, че хората не подкрепят нито съществуващите партии и нямаме основания да очакваме, че това ще се промени с появата на нови политически сили. Ама не е ли онзи момент, в който всеки път си говорим за алтернативата? Ако има нещо друго, ново, непознато, то може да е още от същото, но хората не го познават. Но ние не можем да си поставяме за цел нова политическа алтернатива буквално на всеки 6 месеца. О, видяхме как това не означава, че появата на такива политически субекти е в резултат на някаква обществена потребност или обществен интерес. Значи всички сме наясно, че има някакво движение зад кулисите, някакви хора, които се занимават, защото те непрекъснато се повтарят, нали? Ако проследим историята на различните политически сили, има ли ниша или няма, а не дали обществото налага появата им? Ниша винаги ще има, защото през последните няколко години се оформи един блок от няколко стотни хиляди избиратели, които са склонни буквално на всеки няколко месеца, когато се проведат избори, да сменят политическата си сила. Видяхме го на няколко пъти, да. Но ние не можем да разчитаме на нещо подобно, за да променя политическата ситуация. Още повече, че както видяхме, то само внася хаос и безредие в държавата, вместо да променя нещата към по-добро. Затова, нали, непрекъснато говоря за нуждата от някаква стабилизация, нали, нещо, което да успокои напрежението и в институциите, и в гражданското общество, и да ни продължи да се движим напред по някакъв начин. Калина? Аз просто бих искала да допълня. Не става въпроса за това дали говорим за необходимостта от нова политическа сила, а за това, че имайки предвид, ако стъпим само на резултатите от последните няколко вида избори, каквито имахме в България през последните години, е очевадно, че българина няма доверие в тези, които в момента управляват. И аз не мисля, че когато добавим и доверието на българина в институциите, което е трагично малко и продължава да се свлича, то можем да кажем, че това е наистина легитимно представителство, защото те нито институциите, нито политическите сили сами по себе си повишават доверието в тях. И ако това доверие не е от тях, то трябва да бъде някъде другаде. И трябва да се запитаме къде е. Ако пък изобщо липсва, тогава мисля, че драматичните краски стават още по-сериозни. В този ред на мисли, ако трябва да обобщим, понеже сме на финала на нашия разговор, така както започнахме, изхода според вас какъв ще бъде? Малко почваме да хвърляме боб, давам си сметка за това, не обичам тези разговори и все пак обаче, следейки политическите процеси, какво ни вещае политическия терен към днешна дата? Аз не виждам никаква полза за основните политически играчи от предсрочни парламентарни избори. Твърде вероятно е да се променят не много техните сегашни резултати и ние да се озовем в същата ситуация, в която се намираме в момент. Не очаквам и да се появят нови политически партии толкова кратко
буквално ще останат няколко месеца до средата на годината, когато да се проведат тези предсрочни избори, които по някакъв начин да преобърнат тази политическа конфигурация. Да натрупат заряд достатъчно. Да, и да създадат някакво ново съотношение на силите, от което да видим ново парламентарно мнозинство и ново правителство. Затова пак казвам, най-добре е да се състави едно коалиционно споразумение, което да каже ясно кой какъв е в тази политическа ситуация, кой какво иска, кой какво очаква, какви цели си поставя. И кой какво получава срещу това. Защото, нали, да си спомня, че ние и до момента не знаем в сегашното правителство кой реално номинира министрите. И кой е министър на кого? Тази дискусия е избухна след протеста срещу БФС, когато стана въпрос, чие Калин Стоянов като министър. А не може подобно нещо да се крие, не може подобно нещо да се крие от публиката, защото в крайна сметка това правителство се съставя заради нас, а не за да удовлетворява някакви политически интереси и. И да отговарям, да, на нечии политически амбиции. Добре, Калина, твоите финални думи. Казвала съм го и преди в това студио и колкото повече време минава, толкова повече заставам за думите си. Тази некоалиция все повече ми прилича на несемейство от традиционните български, в които всеки от двамата родители си живее живота, обаче остават заедно в името на децата. Само, че тук не е в името на децата, е в името на България, в това да има стабилност, да има предвидимост, да има европейска перспектива и всичките останали неща, които ние закачаме на ревера си, обаче забравяме да погледнем дали всъщност бельото отдолу е чисто. Което мисля, че има голямо съмнение. Усмихвам се, защото така ми дойде предбрачен договор, да наречем всичко това, което очакваме да се случи тази седмица. Дали ще бъде подписан предбрачен договор или не, в същата стилистика и риторика, ако трябва да продължа. Благодаря ви. Има нужда да очакваме от тези хора да се харесват, а само да свършат определена добра работа за България. Да видим дали ще го направят. Благодаря ви много. Тепърва ще правим между другото и равносметката за първите 9 месеца. Необходима е безспорно. Чакаме конкретно ние като екип да видим анализа на министрите. Каква е оценката, която ще поставят Мария Габриел и академик Денков? Очаквах това да се случи публично. Към днешна дата ние такава оценка нямаме представена от страна на Николай Денков. Вероятно, и Мария Габриел. Вероятно, тя ще е в последните дни. Да видим, да видим. Даже разбрахме обаче от Кирил Петков, че се правят две отделни оценки. Едната е от Денков, другата е от Мария Габриел. Ако имаха уважение към българските избиратели, щяха да искат от тях оценка на министрите и свършеното от тях, а не от Мария Габриел и Николай Денков. Благодаря ви още веднъж. Сега останете в студиото с секунда и ви изпращам. Днес е последния ден от почивните празнични дни и се очаква засилен трафик по пътищата на страната. Затова ще отидем при Антон Чавдаров, който да ни даде информация какво е положението на едно от възловите места по Е-79, където обичайно стават тапи. Здравей, Тони! Здравейте! Положението тук на пътен възел Симитли по-скоро в момента е спокойно, но много бързо се променя обстановката и това, което виждате, това спокойствие, което виждате сега в точката, в която се съединяват двата трафика от Банско и от Гърция, понякога се пълни с коли. Да, рядко до момента, защото все още сме в сутрешните часове, в които знаем, че туристите все още довършват почивката си, но пък вероятно след 12, когато приключат обяда си, ще се струпат тук, като в момента. Както виждате, все пак трябва да кажем, че няма тапа, движат се автомобилите, но тук трябва да бъдат много внимателни, защото това включване в главен път Е-79 много често води до ситуации, в които единият шофьор просто внимава по-малко и тогава вече опасността от пътен инцидент се увеличава. А когато тук стане катастрофа, макар и лека, то това означава пълна тапа за всички, които се прибират от Банско и от Гърция. Това ще бъде най-проблемната отсечка. Едни 500 метра преди готовата вече автомагистрала Струма от Симитли до София. Няма да има тапа на входа на Благоевград, защото знаете, тунел Железница вече е в експлоатация, т.е. това би трябвало да означава, че на самата магистрала чакане няма как да има. Единствено тук на Симитли са възможните проблеми за всички пътуващи. Ние им ги пожелаваме. Нека всички пътуват спокойно, както е в момента обстановката зад мен. Благодарим ти, Тони, за тази информация. Надявам се, още веднъж го казвам, да е била полезна и за вас, уважаеми зрители, и тези, които чакат своите близки да се приберат. Обадете им се, посъветвайте ги какво е положението. Аз ви казвам довиждане. До утре сутрин, точно в 9 ще ви очакваме. Хубав ден да имате!